Здравейте, аз съм доктор Попов и искам да ви кажа някои неща за пастите за зъби, които ми се струват важни. Рекламите обикновено внушават, че пастата за зъби е нещо основно за вашето здраве и красива усмивка. Всъщност нещата не са точно така. Дали вашите зъби ще бъдат здрави, зависи освен от даденостите ви и от усилията и старанието, което полагате за почистването им. Често ме питат каква паста да си купя. Обикновено отговарям, каквато поискате, защото почти няма значение каква паста ще изберете. И все пак има някои неща, които са важни и които е добре да знаете. За избелващите пасти. Повечето избелващи пасти имат абразивни частици и микрогранули, които изтриват повърхностните налепи на зъбите и оцветяванията. И горе-долу с това се изчерпва избелващият им ефект. Също така тези микрогранули изтриват и част от емайла на зъбите. И ако емайлът ви е малко по-тънък, ако вече е изтрит в някаква степен, особено по шийките на зъбите, ако имате чувствителност на зъбите, тези абразивни пасти ще задълбочат проблема ви. Ако сте от хората с много здрави зъби, пастите за избелване няма да ви навредят. За чувствителните зъби. Трябва да се прави разлика между чувствителни зъби и чувствителни венци. Ако зъбите са ви чувствителни, е добре да ползвате пасти за чувствителни зъби. Те са с по-малко абразив или пък изобщо нямат. Такива са, например, геловите пасти. Те са като прозрачен гел. Ползвайте такава паста, а ако чувствителността е особен проблем за вас, бихте могли да не си изплаквате зъбите след измиване, а само да изплюете пастата. Така част от нея ще остане върху зъбите и ще продължи да действа известно време. В тези пасти има лечебни съставки, които проникват в зъбите или пък запечатват част от микроканалчетата, които са на повърхността при оголените повърхности. И така чувствителността на зъбите ви ще намалее още повече. Сега за венците. Ако венците са ви чувствителни, то най-вероятно са възпалени. Пастите за венци са част от многото неща, които трябва да направите, за да се ограничи пародонтозата. В тези пасти има билкови екстракти, разни други съставки, които намаляват чувствителността на венците и възпалението им. И ако сте застрашени от пародонтоза, такава паста ще помогне да ограничите това заболяване. Избягвайте пасти, които се разпенват прекалено много. Това значи, че в тях има твърде много повърхностно активни вещества или иначе казано сапуни. Нямате нужда от сапун, за да си почистите добре зъбите. Количеството. Колко паста трябва да слагате? По рекламите обикновено показват колкото е дълга четката и толкова паста слагате отгоре. Това, разбира се, не ви е необходимо. По-запознатите от вас ще отговорят, че количеството трябва да е колкото грахово зърно. Аз бих ви предложил още по-малка мерна единица, нека то да бъде колкото зърно от леща. Това ви е напълно достатъчно, за да си почистите зъбите. И така, в заключение ще ви кажа, че използвайте такава паста, която ви харесва. Това е един от начините да направите ежедневната хигиена малко по-приятно занимание.